Здравейте! В това видео на вниманието ни е ажурна плетка, която стана популярна миналото лято в средите на плетачките с канали в YouTube. Показвам я сега, защото тогава още не бях изкушена да поддържам канал и защото ми се струва, че тази плетка ще се плете още дълго в летни приложения. Защото е без много детайли, но интересна, семпла, лесна за плетене и много й отиват светлите тоналности. Схемата й е от 2 бримки и 4 реда. Плете се на основата на ластична плетка 1 на 1. Започваме. Първи ред от лицевата страна. Сваляме крайната бримка и плетем последния начин. Първата е опакова, втората е лицева. Изплитаме 2 бримки опаково заедно. Наметка. 2 заедно. Наметка. 2 заедно. Наметка. 2 заедно. Наметка. И плетем така до края на реда. Втори ред от опаковата страна. Сваляме крайната бримка и имаме една наметка, една лицева. Наметката плетем опаково, лицевата се остава лицева. Опакова, лицева. Опакова, лицева. Опакова, лицева. И плетем така до края на реда. Трети ред от лицевата страна. Следваме долния ред. Опаковата е опакова, лицевата е лицева. Опакова, лицева. Опакова, лицева. И така до края на реда. Четвърти, последен ред от опаковата страна. Продължаваме да плетем опакова, лицева и да следваме долния ред. Плетем така до края на реда. В заключение, важно е да се внимава в първия ред свивката да е от опакова към лицева бримка. Броят на бримките да е 4 и редът да започва с свивка и завършва с наметка. Това е за първия ред. Останалите 3 реда е банална ластична плетка 1 на 1. Проверката дали плетете плетката правилно се прави на опаковата страна. Тук лицевите пътечки не трябва да бъдат прекъсвани от наметка или опакова бримка. И така, пожелавам ви здраве, лек ден и приятно плетене. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!